Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Здравейте хора, аз съм MineCraftBG и добре дошли на следващия епизод на Skyward Hypixel. Днес ще играем един доста интересен челлендж, а именно Super Secret Setting Kill Challenge. Този челлендж е когато убием някой да сменим Super Secret Setting-ите. Та, ще пропускаме някои от Super Secret Setting-ите, понеже лагат абсолютно адски много и това е много голям проблем. Но като цяло да, отиваме в Normal Mod. Почваме с Normal Mod. Така. И сега ще пробваме да направим нещо доста яко. Именно да победим този челлендж, което няма да е толкова трудно. Но нарочно махам... Не нарочно. Махам просто някои от тия такова супер секрети. Защото правят играта да лаги случително много, а това на клипа няма да изглежда изобщо хубаво. Защото, нали, не искате да гледате 30 FPS клипове, така че да, ще трябва да гледате 60 FPS. Така че FPS ми трябва да е над 200, над, по-точно над 67, не над 200. Има някакъв странен лаг спайк тук получих. Този човек тук си прави някакви хакове. Стига хаква. Така, добре. Сменихме супер секрета. Сега това с това. Тук какво има? Тото си направим ай такъв енчантинг, бе. 300 ля... О! Доса опита си направя някакъв огромен енчантинг. Очевидно, не мога да енчантна енчантът меч. Вау! Каква логика, дами и господа? Тръгвам да енчантвам енчантът меч. Найс ван. Сега. Добре. Не мога да цъкам F5 между другото и пробвам да цъкам C. VD, което ми е за F5. Някой да изна? Ама там долу има някакъв дето е много по-OP от мене. Добре, наспамихме се. Сега. Трябва да намериме... Тук нищо няма, той ги е ограбил всичко тук. О, да. О, не. Това не ми хареса. Той имаш и лък. Имаш и лък там. Сигурен съм. Къде го убих обаче? Къде го убих, бе? Ама аз съм сигурен, че той имаш и лък. Видях го. Добре. Сменяме. Това не направи нищо. О, сменяме. О, не, това го пропускаме. О, добре, това е по-добре. Така, това имаше бикън някаква, what the fuck? Бикън, holy shit. Бикън, бра. Добре, трябва ни и другия човек, последния. Какво прави той? Той май е там, а да, той е там. Ето го. Господине, бихте ли не хаквали тази игра? Да, брат, ти го запали, да знаеш. На 5 да си стои. Аре бе. Това нека... Сериозно ли пъл да пали така тентито? Карма да чакам 15 секунди до скапания рефил и да го пръсна тогава. Много се дразна от такива ретарди. Трябва да оцелим. Добре. Окей, GG. GG. Не мога пиша. Както и да не написах GG, но все пак той си знае, че е GG. Добре. Отиваме на Insane модето. Insane модето. Така. В Insane моде сме. Така. Окей. Така. Така. Нищо хубаво, честно казано. О, добре. Излъгах като казах нищо хубаво. Пойзънка.
Някой ще заразим с ебола. Няма само ние да сме индивидите болни от ебола. А ти ли кой мисля за раза? Той не погледна от сам явол. Окей. О! Изи! Окей. А, не, не, не. Добре, така е по-добре. О, сега изглежда доста яко. Е, това вече малко по-як, такова. А, такова, бе, на другото. Да. Не бе, май. Та... В този сервер няма хакери. Не. Хакери не сте виждали. Хакери виждал съм, но няма. Така. Сега. Хоп, хоп. 4, така. Окей. Така. Трябва да се науча. Между другото, много яко нещо е да използвате тази кофа слава. Както хората, нали? Както хората имам предвид. А не както индивидите, които не могат да използват тази кофа слава. Тъй, че ако имате кофа слава, моля да дарете ми я, за да се науча да игра с нея. И да също така ми подарете и лък, за да се науча и с него да игра. Цели го. Аре, бе. Оф. Добре, обяснете ме, как е възможно да съм такъв ретард, бе? Как може да съм такъв инвалид? Инвалид, аз съм инвалид. Аз съм мозъчно изостанал инвалид. В смисъл, не може да съм толкова справа, разбирате ли? Не може. Аз трябва да се прегледам, честно, смисъл. Как е възможно да правя такива неща изобщо? По някой път и от себе се очудвам. Колкото и... Да, нали? Колко мога съм тъп. Просто... Next level. Next level retardност. Сменя някой? Не. А тук има човек, който трябва да убим. О, аз губих. О, не! О! Добре. Окей, трябва да смениме. 1, 2. О! Къде съм? О, то се фул дайма. Окей, бе, окей, бе, че. Загубихме. Доста яко, честно казвам, загубихме. Това нещо. Наречено... Insane мод. Но е време да отидем на ранг мод. Така че нека видим какво ще стане с ранг мода. Моля се да спечеля. Между това в момента е 4.5. 4.5, да, точно така. Което е малко шит и ми се спи, не знам къде се намирам, така че това ми е оправданието, така че да. Гето ни е окей. Ари бе, може ли да съберем 4 човека за този Skywars? Чакайте, напишем. Are you hacking? Are you... Хатсинг. Арио Хатсинг. А, добре. Събрахме 4 човека. Нямам думи. Не получихме отговор на нашия въпрос, което означава, че хаква. Така. Това. Окей. Това го махаме. Окей.
Така. Окей. Хала, Акбар! Аха. Окей, няма хакове, няма никой. Няма не. Как ще хаква Тос? Това не е хак, бе. Се смръдва да ме убива по-бързо, отколкото аз го убивам. Това не е хак. Това няма, няма хакери в този сервер. Виждал съм, но няма, както как преди малко. Просто хакери в този сервер, вие не сте виждали, разбирате ли? Няма такова нещо, този сервер с най-добрата античит система. Може би вече съм го казвал. Така че да, ще го кажа пак, защото наистина е така. Оооо, аз съм. Окей. Така. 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 О, кой беше толак спайк, бе? Кво става, бе? Абе, днеска живота е толкова лош. Толкова лош, толкова не бъде. Така, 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 така. Окей. Окей. Ми блок ще откъде ще вземем, бе? Оле-ле, майко, майко, майко. Аха. Значи браво на мене, мога да имам блокчета. Това не може да е истина, разбирате ли? Аз да имам блокчета. Ще можем да спечелим въпрос на 10 000 лева. Естествено, че не можем. Не сме най-добрите. Само гледайте се очите от най-добре. Ей, господине, господине, ехо. Хайде. Хайде, бе. Окей, окей. Да, аз не мога да го обутна. Той може да ме бутне. Аз, както и да е. Хайпиксел. Да, европейците в този сервер страдат най-много. Каквото ще да си говорим. Този сервер, европейците са най-назад. Защото Хайпиксел просто очевидно века. Не! Не, европейците. Не, тези хора не са хора. И не заслужават да живеят и да живеят. И да живеят хубав живот. Окей? В нашия сервер. Така че не, няма да платим хост. Няма да пуснем хост за европейците. Да го таковат. И този. О, майко, помощ. Убивам найс. Да. Ами, колко яко. Чао. До следващия клип. Баба. Like, subscribe.